Здравейте от мен, Лора Найденова. Ако мислите, че Каламата са само маслини, значи сте в грешка. Намирам се в град Каламата, който е втория по големина в Пелопонес. Често, когато идвам в Гърция, се връщам в България с огромни турби. Купувам фета сирене, купувам и зеленчуци, понякога и плодове, маслини, разбира се, и зехтин. Няма как и този път да пропусна, и понеже пътуването ми е към своя край, се отбих в най-големия пазар Каламата. Днес не е пазарен ден и много от сергиите не работят, но въпреки това някои са добре заредени. Ето тази, например, зад мен е за риба. Пазарният ден е най-богат в сряда и събота. Днес е нито сряда, нито събота, но все пак ще купя хубави и свежи продукти за България. Този рибен щанд работи и българска дама, покани ни да пием кафе вътре. Ние естествено се съгласихме и ни обяснява за Каламата, за Гърция и за рибите. Нещо много интересно, което до сега не знаех. Как да различавам кои риби идват от развъдник и кои са диви от морето. Виждате ли надписа Еладос? Означава, че не е от развъдник рибата. Нещо ново. А ето това, не мога да го произнеса хубаво. Ихтиотрофио, помогнаха ми. Ихтиотрофио значи, че е от развъдник рибата. В случая това са лавраци, 11 евро. Една от най-харесваните риби в България – ципурата. Вече знаете как се чисти. Ако не знаете... Много беше приятно. Радвам се, че се срещнахме с тази наша сънародничка. Тя много харесва града Каламата, в който живее от години. Има деца, внуци и се чувства добре тук, защото е спокойно градче и е супер бърза с почистването на рибата. Фетата е в качета и сякаш е направена вътре, после я режат. Ще си взема, имат и вакуум машина, което си е супер. Ще пробвам фета, обожавам това сирене, защото има много приятен аромат. Харисто, виждате ли колко хубаво? Една бучка. Вече огладнявам. Много е вкусно. И е добре озряло. Супер е. Ще взема голямо парче фета и от това сирене. На по-малко парче. Солено, но с пресни зеленчуци ще е добре на салата. Тук са сирената в саламура, а в другия регал има подобни на кашкавала, различни. Гравиерът е едно от най-срещаните и най-разпознаваеми гръцки жълти сирена. Може би сте опитвали. Ето го там. Някакви види. Това отпред, друг отзад и кисело мляко. 1 кг кисело мляко в този глинен съд. После си го ползвам за разни неща. Купих много сирене и кисело мляко. Хайде да взимам още неща. Иначе килограм фета струва 6,90, което си е съвсем приемливо за такова добре озряло сирене. Ще взема от тези маслини Каламата. Кутия, която е явно за подарък, не според мен. Трябват ми повече кутии. Ще взема от този екстра върджин зехтин. От маслини, сорт коронейки, студено пресован, трябва да е с много добро качество. Ще взема една бутилка узо за подарък. Ето това, никога не съм го виждала, няма го в България, чудесно, нали? И мед за баща ми. Ще го изгълта наведнъж този буркан, обичам. Напълних турбите, но отивам на още едно последно място за още малко маслини и може би конки риган, сушен риган.
Olive in oil. Окей. Only oil. 2 in 1. Очень хорошая фирма, компания Илиада. Илиада. Она делает оливки, она делает масло. Это с косточкой. Косточкой? Да. Тези са с косточки. Костилки. Костилки. Костилки на български. Добре, аз разбирам. Има и в буркан, много големи. Да. Тора Аникса. Точно това търси. Не мога да го дигна. Изглеждат много добре на 3 кг. 15 евро, а малкия е 7 евро. Това е зехтин, это не домашен Кока-Кола. зехтин. Смотрите. Да. От 0,1 до 0,5. Низкая кислотность. Ниската киселинност, което е много важно. Това са Но, най-качествените зехтини. Маслини каламата, които са в зехтин екстра върджин. Една малка опаковка, една голяма опаковка от този зехтин каламата. Идеално пресован, изглежда много добре. И ето тези маслини. В саламура, пластмасов буркан, лесно ще ги пренеса. Това е. И малко рига. Конки рига, много красиво седи и сушен, ще си го сложа в кухнята, ще е супер и ще си стривам. Едно време майка ми така държеше чубрицата, когато й потрябва, стрива от клонката и тя отпуска много повече аромат, отколкото ако е предварително стрива, нали? То е ясно. Това са специални маслини за моята приятелка Женя от Пловдив. Женя, маслини, дано ти харесат. Ето. Понюхайте. Рига. Вы Много тоже. добре мириш. Много добре мириш. Ето. Очень сильный Така. запах. Нали? Very strong. Супер. Very fresh and strong. Наистина много приятен зелен цвят. Има понякога, ако си купиш в пликче, може да стигне дори до кафеникъв цвят. Взимам си. Града Калмата е известен според продавачката с 5 неща. Съгласен съм с нея. Маслините, зехтина, смокините, меда и спиртните напитки. Узо или ципоро. Изам хани пинат. Добре, това са фастъци с подправки и мед. Има и сусам. Sweet. From family Papa Theodoro. Me. Papa Theodoro. Кьони Тохрома. Анки. Ще си взема от тези фастъци. Жената каза, че ги продават само тук. Те са с мед и сусам. И са много хрупкави, печени и прекрасни са. Но их надо держать в холодильнике, чтобы они были мягкими. Холодильник. Държат се в хладилник, за да си останат такива мекички, каквито са. Это светлый, а это темный. Да, които са по-добре. Это один и тот же инжир, просто этот инжир, он более сладкий. Темный инжир, он сладкий. Добре. Цената е 7 евро за килограм. Оператор снял. Да. Там 50-60 градусов. Това е домашно ципоро, 50-60 градуса. Леле. Руски, български, малко италиански, още по-малко гръцки. Разбрахме се, купих много неща. Хайде към колата и към следващата дестинация – Метони. Вече съм пред входа на крепостта Метони. Има ценоразпис 2 евро за туристи, 1 евро за местни жители, работи до 4 часа. Отваря врати 8:30. Сега е 2:30, пак съм към края на работното време. Пред мен се намира югоизточната кула. Възстановени са двете ярки, които са били разрушени. Ще се кача горе и ще надникна. Много пече. Слънцето много пече.
Водата е кристално чиста, има и диви цветя, гледката е супер. Трябва да заобиколя от другата страна. Крепостта е построена през 13 век от венецианците и заедно с тази, която се намира от другия ръкав в Корони на около 30 км от тук, е била наричана очите на Венеция в Средиземноморието, защото тези две крепости са наблюдавали прижащите кораби между Гърция и Италия. Днес е разрушена и е като музей, а доколкото знам, в крепостта в Корони живеят и хора, но няма да отида да я видя. Качвам се в кулата. Едва ли ще мога чак догоре. Все пак успях. Това е кулата. Така доста е високо. Мисля, че са около 10 метра. Има прозорчета. Намирам се на Джиалова бич, недалече от крепостта Метони, която посетих преди няма 30 минути, толкова е горе-долу разстоянието. Доста заведения работят, доста се подготвят за идващия сезон. Исках да ям гирос, но няма. Седнах в едно заведение, стейкхаус, и си поръчах мусака. Обожавам и гръцката, и българската мусака, не съм яла отдавна гръцка мусака, така че чудесно, нали? Гръцка мусака, а за начало дип от патладжани. Доста тъмен на цвят изглежда, ще видя. Ще си намажа на това парче хляб. Между другото има и комплимент от заведението. Пюре от бакла с приятен жълт цвят и маслини. Каламата, разбира се, с пресен лук, но първо да опитам дипа. Някак си по-изкушаващо. Не е кьополо. Може би с майонеза. Голяма хапка за гладната Лора. Честен. Много е приятен. Другото предястие, което поръчахме, е запечено местно сирене с чушки, домати и лук. Не е точно гювече, но може човек да си направи такава асоциация, макар че сиренето е различно. Това е сирене с фела. По-скоро прилича на кашкавал, поне така се разтегля. Ще видя на вкус как е. Освен с зеленчуците е запечено и с пипер. Много добре изглежда. Първо ще опитам от него, защото ми е любопитно. Как е на вкус. Горещо. Кашкавала е доста солено. Но с чушките, лука и доматите ще е супер. Дойде мусаката огромна порция. Може и да не се пребори с нея. Заливката също е много впечатляваща. Като куле. Може би сте опитвали. Съдържа тиквички, патладжани, често и картофи. Ето ги и картофите най-отдолу. Поне мисля, че са картофи.
Не. Не са картофи, паста е. Лазаня. Колко странно. Огромно нещо. И естествено крима. Ще опитам всичко заедно. Вкусна, има деликатен аромат на канела. Това е тази порция. Не мога да повярвам. Допада ми тънки аромат на канелата в гръцките ястия. Той сякаш е запазена марка. Малко от сиренцето. Това отгоре е местно сирене, не е настърган пармезан и голямата капка. Домашна храна. Ядеше ми се нещо подобно. След всички совлаките, риби, пържени риби, калмари. За първ път, откакто съм на полуостров Пелопонес, получавам комплимент десерт. Плодове, ягоди, банан, ябълка, гарнирани с канела и мед. На това нещо сме свикнали всички, които отиваме често в Калкидики. Да има комплимент десерт. Тук за първ път се случва. Ще му се насладя. Идеално време за плаж. 6:20. Супер! Уидокилия бич е един от най-красивите на Пелопонес. Най-накрая разбрах как се казва и замъка от среща. Поло Кастро. Сигурно гледката оттам е впечатляваща. Джиалова лагун също е наблизо. Оттам минах с колата по това не е особено приятно пътче. Всъщност тук много от тези пътчета се преплитат. Никъде няма близо с барове и някакви постройки. Колко е хубаво да не е презастроено. Жалко, че нашето Черно море не е така. Явно е. Много приятен ден изкарах отново на Пелопонес. Бях в града, известен в целия свят със своите маслини. Каламата. Пазарувах доста неща. Сирене, узо, ципоро, маслини, зехтин. Всичко това ще занеса в България. Посетих и древната крепост в Метони. И накрая завърших на този прекрасен плаж. Почти само за мен. Прекрасно време в Пелопонес. Утре продължавам да обикалям из полуострова. Чао и до скоро! Аз съм Лора, приятен път!